Вече всички карти са на масата. И така, да видим. Очаквани парламент с 8 или с 9 партии. Първо, данните на агенция Тренд. Победителят днес е ГЕРБ СДС с 26,1%. Следвани втора позиция ППДБ 14,3%. Възраждане получава 13,6% резултат. ДПС новото начало 9,6%. Алианс за права и свободи 7,7%. Резултатът за БСП е 7,6%. Има такъв народ получават 6,8%. Величие 4,1% и меч 4% резултат. Сега, резултатите на Галъп. Започваме отново победителите. Те са, разбира се, и тук ГЕРБ СДС с 25,1% първа позиция. ППДБ отново на втора позиция 15,4%. Възраждане 13,8%. Следвани тук от БСП 8,1%. ДПС е новото начало 7,7%. Алианс за права и свободи 7,3%. Има такъв народ 6,8%. Величие 4,7%. Меч затварят вратата на следващия парламент с тези резултати или 4,1% от гласовете. Гласовете не подкрепям никого. Да видим и тях. Са съответно 2,8% при Тренд и 3,7% при Галъп. Данните от Тренд и Галъп показват доста сходства, но и разлики в разпределението на процентите за отделните партии. Защо? Сега ще видим. Сравнение на резултатите по партии. И така, ГЕРБ СДС, Тренд им дава 26,1, Галъп 25,1. ППДБ 14,3 при Тренд, 15,4 при Галъп. Възраждане. Тренд 13,6, Галъп 13,8. БСП. Тренд им дава 7,6%, Галъп 8,1. ДПС ново начало. Резултатите са сходни. 9,6 при Тренд и 7,7 при Галъп. Алианс за права и свободи 7,7 според Тренд, 7,3 според Галъп. Има такъв народ. И двете агенции им дават еднакви 6,8%. Величие. Разликата е видима при величие 4,1 при Тренд, 4,7 при Галъп. Меч. И двете агенции се обединяват около 4% и 4,1%. Прогноза за състава на следващият 51-и парламент. Първо, според Тренд. Започваме да отцветяваме банките на депутатите. С ГЕРБ СДС. Очакваме ги всеки момент. 67 депутати за победителят тази вечер. Близо до тях, до техните 68 в предишният парламент. ППДБ, втората позиция е за тях. Или 37 места. Леко под техните 39 от предишните избори. Възраждане. Третата политическа сила очаква се да получат 35 мандата. Малко по-малко от 38-те си предишни мандати. ДПС е ново начало. 25 места, значително по-малко от, разбира се, общо 47-те мандата на предишната група ДПС, преди разпадането. И Алианс за права и свободи, АПС, ще има свои, сега ще видим, 20 депутата в новия парламент. БСП ще има 19 народни представители, те запазват почти същата позиция като преди, с 19 мандата. Има такъв народ 17 депутати, стабилна поддръжка спрямо техните 16 в предишния парламент. Величие. Прогнозата за 10 места, което е близо до техните 13 от миналите избори. И меч. Очакват 10 мандата. Това е ново присъствие в Народното събрание. Така изглежда новия политически пейзаж, който ни очаква в 51-то Народно събрание. Сега, вече е време, ако нямаме още данни към този час,